Имам наред. Искаш бе? Седмичен, двуканален. Всичко мен. Чакай. Идеално. Си термоядрения контрол. Този шкаф не го показва и на никой, Мишо. То пичото сено в град, вика му, за какво ги накупи всички ти одили? Той има повече от тебе. Вика, като дойде някой да му покаже и вика, не знаят за какво става. Вика да джурка там, да върти водата през много неща, искам да ми е яко. Да джурката. Да върти, Да гледам, че много стърчи. Просто ти казвам, такова видео ти правя, а иначе право става супер. Ванка трябва някаква офанзива в този форум да направите майна от Пловдив. Да им разкажете играта на тия смехотворници майна, дето са лигава. Като ти пачварал. Я торта си ме направил нещо крема. Аз трябва ще да купа майна готова. Да, ма като си направиш домашния е по-вкусно. Крема нещо не ми се получи. Не се че си нещо. Бисер за тези кремови разправя един много смешен вид, сега като бяхме в Германия. На някакъв остров майна са останали трима човека. Единият е бил българин, другия примерно американец, третия е африканец. И умрели от глад и решили, че ще режат парче от тях и ще ядат всеки ден по нещо месце. И първия ден теглили чоп, африканеца рязал ръка, втория ден американеца под бедрица, дошъл наред и на българина и те го питат, какво ще режеш? И той, ще реже. По един лек крем и отивате и се лягате. Няма нищо да ви реже. Лек крем. Да. Не, защото му дошъл ред да си реже оная работа, нали? И той каза, ще ядете ви саламче другия път, Мишо беше така. Да, бе. то това ще стане жълто, май. Ще виж какво става въпрос. Само че сега ще изцикля аквариума малко. Няма нищо да се. С което не е проблем. Дали ще има възможност да... Нас какво е станало, май? То беше миниатюрна, май. Това е най-лошата риба На света, май. на света. Обаче тази, гледайте акропора, тя като на корален зуб емблема, колко красиво се е разфърчала. Да, бе. Така мънишка бях взел, май. Коя бе? Не, тази, виж по-хубаво се е разпърчава навсякъде. Попчето и той вече се включва в борбите. Те сега и новите бяха излезнали. Идеално пясъка чист. Да, Ама направо няма рай, такова, май. няма зъби това попче. Ами няма, той е хоботник. То не му трябва да зъби, бе. За какво му стори зъбче?